Лечебни пътеки за тяло и дух, балнеология, изкуство, архитектура. Е за Кюстендил, като туристическа дестинация, ценител на изкуството, пазител на историята. Кюстендил е един от най-древните български градове, пленяващ със своето богато минало, живописна природа, лековити минерални извори и плодородни овощни градини. Наричан овощната градина на България и градът на художниците. Многовековната история на град Кюстендил е тясно свързана с лечебните минерални води. Наричан още градът на изворите, Кюстендил притежава над 20-вековна история на балнеоложки курорт. Той е известният от римско време курорт Улпия Палталия. Свидетелство за това са исторически документи и археологически артефакти, както и надпис на плоча в Бат, спа столицата на Англия, според който в Палталия са се лекували след битки римските генерали и пълководци. Тук е построена втората по големина балнеолечебница на Балканите в чест на бог Асклепий, за което свидетелстват останките от римски терми, постройки, храмове и други археологически находки, открити в района на термалната зона. Градът продължава да се развива като лечебна дестинация и през османско време, като след освобождението през 1966 година е обявен за национален курорт. С документ на Министерство на здравеопазването от 8 март 1994 година град Кюстендил е определен като спа-курорт с национално значение. На територията на града има около 40 минерални извора, каптирани още през 1910-1911 година. Находището на минерална вода Кюстендил се намира в южната част на града. То се проявява в неголяма термална зона с дължина 180 метра и ширина 60-70 метра, разположена в подножието на хълма Хисерлъка. Към днешна дата минералните извори на Кюстендил са уникални по структура и съдържание на минерални елементи и повлияват редица заболявания. Най-голямото предимство пред останалите минерални води в България е благоприятното влияние при разрешаване на репродуктивни проблеми при двойки. Температурата на минералната вода от извора е 73 градуса по Целзий и има почти постоянно химично съдържание. Чиста е, безцветна, с приятен вкус и мирис на водороден сулфид. Водата е с лека концентрация на минерали, обогатена с въглеводород сулфат натрий, силиций, серен сулфид водород, а алкалната й среда и нейният отрицателен редокс потенциал я причисляват към едни от най-ценните лечебни минерални води в света. След каптирането минералната вода е ползвана в 3 бани – Чифте, Алай и Дервиш. Чифте баня датира от 15-16 век от Сюлейман Паша върху основите на Асклепион Палталия. Функционира повече от 400 години към днешна дата. През 1910 година банята е частично разрушена и върху основите е изградена нова модерна градска баня с самобитна архитектура. Намира се в парк Банска градина в централната градска част и е обявена за паметник на културата. Алай баня, войнишката баня, е построена върху основите на турска баня от късното средновековие. През 1928 година е модернизирана и преустроена в сегашния си вид. Днес банята разполага с сауна, басейн за релаксация и отделение за масажи. Дервиш баня е построена през 1566 година според надпис от фасадната страна на сградата. Функционира повече от 400 години, като през 2005 година е реставрирана и представлява архитектурен паметник на културата. И днес Кюстендил лекува със своята минерална вода. На територията на града функционират 5, 4 и 3 звездни хотели, предоставящи прекрасни условия за балнеолечение и почивка. Ако искате да разберете повече, сканирайте кода и ще видите още библиографски източници по темата, част от фонда на Регионална библиотека Кюстендил.